В края на юни месец в столицата ще бъде даден стартът на големите ремонти на булеварди. От общината ще изчакат с началото на летния сезон да намалее трафика в града, за да се извършват по-безпроблемно рехабилитациите и да не се образуват сериозни тапи. Предстои да се довърши ремонта на булевард Тодор Каблешков в отсечката между Калфант и булевард Цар Борис III. Предстои да се довърши отсечката от булевард Монтевидео. Ще се ремонтира булевард Арсеналски, улица Граф Игнатиев. Това са част от основните ремонти, които предстоят и които със сигурност ще са едни от най-тежките. Ремонтът на граф Игнатиев се очертавал най-тежкият от към техническа гледна точка. Там реално реконструкция не е извършвана от 30 години, а пък някои от подземните комуникации има данни, че са и на почти 100 години, така че там ще се започне с подмяна на подземната инфраструктура и тогава вече ще се пристъпи и към настилките и релсовия път, така че това ще бъде със сигурност най-тежкият ремонт през годината. Фокусът ще е върху подмяна на трамвайните трасета. Както граф Игнатиев ще бъде ремонтиран на отсечката от булевард България при кръстовището с Иван Гешов, където релсите не бяха ремонтирани при първия етап на проекта. В момента те ще бъдат довършени отново през летните месеци. Това ще наложи временно спиране на трамвайна линия номер 7. Съответно ще бъде пуснат заместващ автобусен транспорт, но отсечката наистина не търпи повече отлагане да бъде ремонтирана. Освен това в момента сме в процедура по избор на изпълнител за улица Каменоделска и за булевард Цар Борис III. Ремонтите ще се извършват на етапи, за да се облегчи трафика. Там, където се налага спирането на трамваи, заради подмяна на релсите, ще се пускат автобуси, уверяват от общината.